Здравей! Би ли се представила? Здравей, аз съм Петя и съм инженер-геодезист в Alpine Building и не само. В какво би казала, че се изразява основно работата ти? Работата на един геодезист е много по-всеобхватна, отколкото хората си мислят. Най-общо казано бих могла да ги разделя на две неща. Първото е полска работа или работа на терен, а второто е обработка на резултатите от което в офиса. Как ти влияе стремежа на компанията да бъде лидер в индустрията и как се вписваш в тази цел? Това е още едно от нещата, в които си пасваме с тази компания, защото до сега във всяко едно нещо, което съм правила, винаги съм била лидер. Било то в семейството, в хобито, с което се занимавам, в университета, в училище, винаги съм била лидер. И с това нямам проблем. Разбира се, има и доста напрегнати дни, но тогава чувството за удовлетвореност е по-голямо. Какво ти дава сила? Сила ми дава това, отново може да прозвучи малко суетно, но точно това да бъда най-добрата версия на себе си и това да бъда най-добрата в самата, грубо казвам. Индустрия е много силна дума, но бих казала най-добрата в това, което правя. Какво ти дава сила? Че постоянно ми се дава възможност да излизам от зоната си на комфорт. Това, че искам колегите ми да разберат, че работят с професионалист и когато се прибера вкъщи вечерта, да знам, че съм дала най-доброто от себе си и че следващия ден ще давам двойно повече. Какво би посъветвала тези, които също биха искали да се развиват в тази сфера? Бих казала, че трябва да бъдат готови на всичко. Има толкова неочаквани ситуации, в които ще попадат и със сигурност в училище и в университета не ни учат на това. Има пъти, в които ще влизаш в храсти, които са 3 метра по-високи от теб. Ще има такива, където не ти променя координатната система. И много хора знаят, че геодезията е подценявана наука. Много хора не знаят даже какво е геодезия. Но лично бих казала, че много се заслужава. Кое те привлече в тази индустрия, в тази компания и какво те задържа тук? Историята за това как реших да бъда в тази индустрия е много дълга. Започва още от гимназията. Въпреки че съм завършила строителния техникум, не беше специалност геодезия. Впоследствие в университета реших да бъда тази специализация. Дори не съм кандидатствала нещо друго, беше само геодезията. Впоследствие с процеса на работа тук и обучението, което предоставих, се влюбих в професията и не смятам да я заменям. Отделно относно това как реших да бъда в тази компания, честно да си призная, много ми хареса самата обява за работа. Както се казва, просто го усетих, когато я прочетох, просто си казах, не, тук искам да работя, впоследствие със сигурност се оказа, че не съм сбъркала.